Виждам я и. Виждам, виждам. Тък му си мислих дали това е коприва. Но не. А водата колко много е предошла, нали, Мия? Не знам дали ще успеем да стигнем до люлката. Привет! Отново съм аз и днес се включвам на няколко пъти да направя видеото, за да ви кажа колко е хубаво при нас времето. Ние вече сме боси на морето. Днес цял ден бяхме на море, на плаж. И сега пак сме тук, защото през седмица децата са много ангажирани. Ние не можем да си позволим да ходим навън на люлките. И сега се възползваме от всяка минута да сме навън. Днес... Мия, кажи, маме, какво сме яли? Нищо. Аз съм яла сутринта, каквото беше останало от децата, разреден чай с тяхното смути от морков, ябълка и целина, а децата две чаши смути, плюс ягоди. Изядохте всички ягоди, т.е. два такива пакета, които бях показала. И още какво ядохте, Мия? И сега ядат банани. Цял ден сме само на това и когато се прибера вкъщи, ще приготвя спагетите от келп. Това, което вчера не успях да направя, тъй като ние вчера бяхме на много бърза вечеря, нещо от рода на пестотата, които ви показах, имах още едно останало от предходния ден. И така, децата отидоха много напред. Сега ще ви покажа аз къде съм. Яй, дръж се здраво. Долу е доста високо. You're funny. Рали току-що каза, че е студено и продължава да влиза навътре. Затова Мия къде се заклещи. И Рали помага с люлката. Яй, трябва да залюлееш. Да, това е добра идея. Така ли? Да, дървото е доста голямо. Физическите упражнения могат да са в различна форма. Нали, мамо? Да. Вече от доста време сме тук и децата непрекъснато се катерят по това дърво. Не им омръзва. Your idea worked. Ето, иска пак. I'm alive.
От утре съм определено пак в кухнята, за да направя и видеото за какво говоря. За суровата храна. Но това е част от суровият начин на живот. Така че пак съм добре. Вече става тъмно и не мога да хвана децата добре. Oops, на мокър се и аз. Какъв хубав ярус зелен цвят. Това са деца, които са тук от, може би от съседните къщи. Яй! Къде се отдалечи там ти? Сега, ако дойде тюленче, ще е най-голямата атракция. Или отър. Защото ме ми се струва, че там плуват неща, но не мога да преценя от тук какво е. Вау! Свети се. Да, красиво е малко. Мисля, това, че учите ми повелет. Винаги казва, че когато правиш рон де жон, правиш семисъркъл. Полукръг. И аз винаги на плажа харесвам това да правя. Hem. A semicircle is like this. I have a new circle. Да, добра тренировка също. И става направо перфектен кръг. Kinda. Та-дам! Тан-тан. Прибираме се вкъщи, при нас вече 7 вечерта и прибираме се вкъщи да направим една хубава вечеря от kelp noodles, от спагети от kelp. И децата може да помогнат, ако Мия няма да пише домашна, ама ти май може да пишеш домашна. Не, това е от нас и до скоро. Чао!